В Сливополското село Ряхово се подготвят за разлив на река Дунав. Макар все още да няма опасност за това, институциите започнаха да вземат превантивни мерки за евентуална критична ситуация. За сега нивото на реката край Ряхово е 717 см, а за да бъдат нанесени щети, то трябва да достигне 850, каза кмета на община Сливополе Валентин Атанасов. Има задействан план за взаимодействие и координация на всички служби, които са готови да реагират. Във връзка с метеорологичната обстановка в страната и покачването на нивото на река Дунав е задействан аварийен щаб. Издадени са заповеди за денонощни дежурства, непрекъснато се извършват обходи на Дунавската дига и всички работници са в готовност при възникване на необходимост от реакция за предотвратяване на бедствените ситуации. Нивото 7,17 не е проблемно. Подготвени са 1000 чувала с пясък, с които при нужда ще бъдат направени временни прегради. Към момента е залят само паркинга до заведение в непосредствена близост до Дунава. Ситуацията е под контрол, овладяна е, но въпреки всичко ние на територията на общината започнахме подготовка във връзка с пълнене на чували с пясък и обслужване на машините, които евентуално могат да ни бъдат нужни при ситуация. Към този момент препоръчвам спокойствие и смятам, че са взети абсолютно всички мерки. Прогнозата за следващите 2 дни на Агенцията за проучване и поддържане на река Дунав е за спадане на нивото при Русе с 12 см.